Добър ден, ученици! Добър ден! Сядайте. И така, днешният урок ще е малко по-различен от останалите. Ще е с една особена насоченост във връзка с предстоящият следващия месец, наш национален празник. И така, по-патриотична насоченост. Ще изпеем две песни, едната от които вече ви е позната, които са, пак казвам, с една патриотична нотка. И така, два пъти споменах думата патриотична, какво значи тя, да я завържем с другият предмет литература. Теди, да. Патриотично значи, че към родината, че обичаш родината, защото патриот е човек, който обича родината. Който обича, уважава родината, който е подбуден от такива чувства. И така, първата песен, която ще изпеем за днешния час, а и след това ще имаме една, мисля, интересна игра. Се казва "Вятър е чи". Миналия час се запознахме с нея. Добре, нека да я чуем още веднъж и днес. Извинявам се. Вятър е чи, Балкан стене, сам юнак на коня. Вятър е чи, Балкан стене, сам юнак на коня. С тръба зове своите братя, всички на оръжие. С ръба зове своите братя, всички на оръжие. Дойде време, ставайте, от сън се събуждайте. Доста робство и тиранство, всички на оръжие. Доста робство и тиранство, всички на оръжие. Дойде време си мъжко сърце и българско име, който носи мъжко сърце и българско име. Да препаше остра сабя, знаме да развие. Да препаше остра сабя, знаме да развие. Дойде време, ставайте, от сън се събуждайте. Доста робство и тиранство, всички на оръжие. Доста робство и тиранство, всички на оръжие. Добре, чудесно. Благодаря ви за така приповдигнатото изпълнение, патриотично изпълнение. И така, поглеждаме на страница 50 в учебниците, където виждаме едни нотни трайности в жълтото каренце. Айде някой да прочете какво е написано там, че да... Да, заповядай. Наблюдавайте удължаването на пътната свичка в началото на песента "Вятър е чи". Тази по-дълга трайност е записана с нотата четвъртина с точка. Добре, до там го прочети. И така, имаме два варианта. Според вас, кой ще е правилният вариант? Аз ще го напиша на дъската с същото нещо, че да се види. Така, имаме тук правоъгълник. И така, в единия случай имаме две четвъртини, които са, в другия случай четвъртина с точка. Сега ще го изпълня и по двата начина, ще го изпея, а вие ще ми кажете кой според вас е по-правилният. И така, изпълнявам първо горният вариант. Вятър е чи, Балкан стене. Сега изпълнявам вторият. Вятър е чи, Балкан стене.
Кой според вас е правилният в случая? Алекс? Вторият, защото имаме коя фигура, която сме изучили преди няколко часа. Как се казва? Да, Теди? Четвъртина с точка и осмина. Добре, каква беше функцията на точката, поставена след четвъртината? Нора? Удължавате редността на нотата с половината. Точно така. В случая удължава с една осмина. И така. Сега ще се разделим на две групи. Поглеждаме на другата страница, на 51, при което едната група ще изпълнява горният ред, там където си е написано. Ще изпълнява точно 2 такта, което е доста кратичко, а пък долната група също 2 такта, но те ще са следващите, третият и четвъртият. Първата група ще изпълнява първия и втория, а втората група третия и четвъртият. Така, това означава, че ще се разделим, да речем, от средната редичка наляво, т.е. надясно ваше, ще е първата група, която ще пее първите 2 такта, които са Вятър е чи, което е изключително кратко, но ще го направим малко по-разнообразно, като удължим текста до по-нататък. И вие сте втората групичка. Кажи, Живко. Така. Разбрахте ли кой към коя група е? От средата на там първа, от средата към прозореца втора група. И така, първата група пее само първите 2 такта. Виждате ги написани. Само да ви попитам, под тях имаме едни знаци. Втората група, какво трябва да прави? Какви са тия знаци отдолу? Под нотичките на 51 страница. Теди? Това са паузи. Паузи. Половини паузи. При паузата мълчим. Добре. И така показвам какво ще правите. Ще си отговаряте все едно на ехо. Единият ще казва, другият ще отговаря, другата група. Добре, айде. Сега аз казвам какво правят първо групите, после вие ще повторите. И така, Вятър е чи, Балкан стене. Значи гледате ми ръцете. В единия случай, като соча натам, пеете вие, в другия случай пеете вие. Айде още веднъж го изпявам аз, след това вие. Вятър е чи, Балкан стене. Айде да опитаме. Добре, раз и два и Вятър е чи, Балкан стене. Добре, а можем ли да изпеем целия първи куплет така? Добър ден. Здравейте, деца. Добър ден! Аз съм доцент Андриан Георгиев от Софийския университет. И тук сме разбрали, че това са най-добрите деца. Така ли? Да. Продължавайте. Така, добавяме и останалата част от куплета. Нали ще се ориентирате? Целият първи куплет, едните казват, другите да отговарят и довършват останалата част. Добре. Раз и два и Вятър е чи, Балкан стене. сам юнак на коня. Пак. Вятър е чи, Балкан стене. сам юнак на коня. Добре, до тук. И така, това нещо сега беше мелодиката на песента. Сега ще се опитаме да изпълним ритъмът. Ритъмът ще е същото нещо, което пеем, но няма да го казваме с срички, ами ще го отбелязваме с едни импровизирани инструменти, които сме ги ползвали и преди. Това са химикалки. Но пак ще се разделим на двете групи. Пеенето ще е само от мен, за да се ориентирате. Така, и така ритъмът, и аз ще си взема един инструмент по този повод. И така, четвъртината с точка трябва да си отборим правилно. Вятър е чи, Балкан стене. Забелязваме ли как в края на фразичката има едни кратички срички, които... Значи на всяка сричка с устата, която правим, ще отбелязваме с химикалката, тя ще е нашият ударен инструмент в случая. Разбрахме ли? Добре, айде още веднъж го правя аз. Вятър е чи, Балкан стене, сам юнак на коня. Добре, айде сега всички да опитаме една идея по-бавно темпо, че да могат да се включат повечко деца. Айде, раз и два и
Вятър речи, Балкан стене, сам юнак на коня. Пак! Вятър речи, Балкан стене, сам юнак на коня. Айде сега да се разделим на две групи, като преди малко. Тази група ще изпълнява първите два такта, Вятър ечи, по втората Балкан стене, обаче с нашите импровизирани инструменти. Добре, разбрахме, нали? Можем и да припяваме, защото ще е по-лесно. Така, айде, готови? Раз и два и... Вятър речи, Балкан стене, сам юнак на коня. Пак! Вятър речи, Балкан стене, сам юнак на коня. Добре, чудесно. Още веднъж да припомним, коя фигурка срещнахме тук, ритмическа. Някой друг Явор? Четвъртина с точка. Да, и осмина. Четвъртината с точка, колко ставаше дълга? Равна на колко осмини? На 3 осмини. Добре, чудесно. Добре, преминаваме към следващия елемент от днешния урок, която е друга песен, пак с патриотична насоченост. И така, аз съм я учил тази песен като стихотворение. Предполагам, че и вие сте учили от един известен писател. Може би го знаете, Иван Вазов, нали? Да. Добре. И стихотворението "Аз съм българче". Добре. И така, тази песен, нека да я чуем първо, да видим как звучи, тъй като ни е непозната, след което се надявам, че ще се включат всички. Така. Съм българче обина, майка ме не е родила, син ти така обилна, е родината ми мила, с хубости блага обилна, е родината ми мила. Интродукция, изчакваме. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени, българин да се наричам. Първа радост е за мене, българин да се наричам. Първа радост е за мене. Съм българче свободно, с дни отворена живея, всичко българско и родно, любя тача и милея, всичко българско и родно, любя тача и милея. Съм българче и расна, в дни велики в славно време. Си съм на земя прекрасна, си съм на юнашко племе. Си съм на земя прекрасна, си съм на юнашко племе.
Така, благодаря. Усещам, че може би някой е чувал преди или е изпълнявал, защото така запяхте. Добре. Забелязвате ли, че първата част на първото рече, първата фразичка има подобен ритъм, както на Вята речи. Аз съм българче, обичам. Имаме пак тази точка. Аз съм българче, обичам. Пак тази фигура, нали я забелязвате? Да. Добре. Не знам дали ще ви е трудничко, но искам да опитаме да изпълним пак същото нещо с нашите импровизирани инструменти, но на фона на тази мелодия и този текст на Аз съм българче, да изпълним този ритъм. Само първият куплет. Само първият куплет. Айде, аз ще покажа. Вие слушайте. И така. Раз, и два, и... Аз съм българче, обичам... Да, аз почнах втория куплет. Айде сега първият. Извинявам се. Аз съм българче и силна, майка ме не родила, с хубост и блага обилна, е родината ми мила. С хубост и блага обилна, е родината ми мила. Добре. Така, освен ритъм, в песните какво имаме още? Значи имаме мелодия, ритъм и учихме в началото на годината едно трето нещо с М, дето приличаше едно превозно средство, да? Метро. Метром, дето го бъркате с метро. Не, метро, метром. И така, метромът е... Да, с магазина. Така, това е основната пулсация, която съпътства песента, а ние сега изпълнихме ритъма. Има мелодия, ритъм и метром, които са неразривно свързани. И така, на тази патриотична тема има един интересен въпрос от авторите. С каква музика бихте озвучили телевизионно предаване по повод националния празник на Република България? Според вас, какво е удачно да слушаме на този ден? Да? Патриотична. Ма дайте някакви примери за такива, да. Да, аз въпреки, че не сме го репетирали, бих искал да го изпълним в края на часа. Знаете го, нали? Да! Ще е много добре, да? Да, това е химна. Добре, освен химна, нещо друго така приповдигнато, да. Химна на... Ама той е по-подходящ за един друг празник на славянската писменост. Но и него, и той е патриотичен така. Добре, друго. Ще добавя... Да? Тези две песни. Вята речи, Аз съм българче. Аз добавям едни песни, които ще ги учите по-нататък. Край Босфора шум се вдига, Хубава си моя горо. Може би сте чували някога някоя от тези песни. Те са много хубави, с много така национален дух. Добре, в духа на днешния урок искам да пусна едно нещо, което е удачно да звучи на този празник. Това е духова музика, изпълнена от духов оркестър. Искам да ми кажете, евентуално на колко може да броим и какво хоро може да танцуваме. Хубаво помислете, върнете в тетрадките и помислете така какво е. Да мине записа, помислете внимателно. Добре, имаме ли отговор? Да. Това е дунавското. Прилича на дунавското в неговия ритъм, в неговия дух, но да. Не, пак е равноделно. Да. Пайдушко. Така, не е дунавско, но е в този ритъм на дунавското хоро. Може да танцуваме дунавско хоро, но друго по-традиционно наше хоро, кое може да заиграем на това? Което всички го знаят. Кажи го. Право. Така, право хоро.
Така, може да затанцуваме стъпките на Дунавското хоро, тъй като е в този дух, но по-логично, може би някой ще сетим за правото хорце. Добре, слушаме още едно нещо, което е в този дух. Казва се Синовен дълг на Гвардейския духов оркестър, на представителния Гвардейски духов оркестър, което ето тържествено, като за национален празник. Добре, ама не може и без фолклорни песни, предполагам, на един национален празник. Все пак сме българи, да си уважим традицията. Искам да изпеем и една наша песен, пяли сме няколко пъти. Посияла баба Леща, тя е фолклорна песен. Няма много така национални думички в нея, но мисля, че трябва да си уважаваме и нашите традиции за народните песни. Отворете на тази песен. Пяли сме я. Благодаря ви. Сега малко работа в тетрадките, после пак се връщаме към пеенето с други песни. Страница 20. Упражнение второ. Айде някой да го прочете. Яворчо. Не, в учебните тетрадки. Айде, Теди. Зависимост от отговор Ж, от задача първа, подбери еднакви или контрастни цветове и освети двете рисунки. Добре, отговор Ж, какъв беше на предишната задача? Да. Контрастен. Контрастен. Добре, трябва да са противоположни. Добре, айде 3 минутки за работа, тъй като нямаме много време. Аз ще пусна малко музика да звучи. Съвсем малко работим, после продължаваме с песни. Колкото направите, толкова ще го довършим другия час. Пускаме някаква музика. Може да припявате. Ще се срещне, ще остане далече назад. Студения вятър и есен, и тогава надежда ще има. Навярно през цялата зима.
звездата не можеш да върнеш, но можеш да те да прегърнеш. Много ли струва това да протегнеш на някой ръка? Много ли струва това да протегнеш на някой ръка? Минават сезони и дни, животът все пак продължава. Милиони съдби и всяка от тях задължава за бистра вода, топла река, за обич, надежда, утеха. Много ли струва това да протегнеш на някой ръка? Много ли струва това да протегнеш на някой ръка? Много ли струва това да протегнеш на някой ръка? Много ли струва това да протегнеш на някой ръка? Добре, който докъдето е стигнал, ще довършим по-нататък. Да изпеем още една фолклорна песен. Отваряме на 15-та страница. Прочуло се малко момче. Тя е така по-темпераментна, по-жива. Ние сме така в Шопската фолклорна област. Редно е и така. Добре, и мислим какъв танц може да заиграем на тази песен, но след като я изпеем. Да, какво има? Мислим дали е много право. Да. Ръченица, добре. Прочуло се. Освен обаче фолклорни песни, ние знаеме и други. Коя песен ви искате да изпеем като за последно? Да. Айде, без радио не мога. Тя е на Лилия Иванова, но е направена и като детска. Когато сутрин стана, започвам да играя музика и танци, по цял ден си мечтая с радиото нея. Когато съм сама и често ми се смея, потърси на мама. За седми клас я има. Да не тичам, да не чуват моя глас. Вече съм голяма, не ходих пак на кино, не трябва като мама да станеш домакиня.
първия етюд. Още щом напуснах детската си люлка, мама ме записа в школа за цигулка. Всеки ден за нови ключове супежи, стар братът учител само ми се ежи. Тука лего имаш, дай сега легато, кръши справен лъка, малко по-легато, струните натискам, тото днес се лее. Моят лък обаче съска като къска. Днеска Бах и Моцарт, утре Паганини, тако ми се радва, той те искам сине. Всеки ден за нови ключове супежи, стар братът учител само ми се ежи. Тука лего имаш, дай сега легато, кръши справен лъка, малко по-легато, струните натискам, тото ме се лее. Моят лък обаче съска като къска. Публиката в мене поглед щом насочи, мигом от ума ми мен да сон изскочи. Всеки ден за нови ключове супежи, стар братът учител само ми се ежи. Тука лего имаш, дай сега легато, кръши справен лъка, малко по-легато, струните натискам, тото днес се лее. Моят лък обаче съска като къска. Още щом напуснах детската си люлка, мама ме записа в школа за цигулка. Всеки ден за нови ключове супежи, стар братът учител само ми се ежи. Така, благодаря ви за хубавия урок, патриотичен и другите песни, които изпяхме. А сега доцент Георгиев иска да ви каже нещо. Няколко въпроса. Първо, какво представлява музиката за вас? Аз виждам, че вие изключително радостно пеете. Можете ли да ми дадете няколко думички, с които да определите музиката, какво означава за вас? Заповядайте. Настроение. Много хубаво. Настроение и удоволствие. Браво. Още нещо. Ралица. Радост. Ритъм, радост, емоции. А кои са най-добрите деца? Вие, най-добрите деца винаги заслужават награда. Не е шоколад, нещо друго е. Обаче, най-добрите деца също имат добър преподавател, нали? Точно така. А господин Николов също има добри преподаватели в университета и ние затова сме днес заедно, за да направим едно филмче, в което бъдещите учители по музика да виждат как работят добрите деца и добрите преподаватели. Деца, много ви благодаря за това, че бяхме заедно. А сега, когато номерата. Благодаря. И това е за всички добри деца, които пеят, танцуват, учат и са много прилежни, весели и добри. Заповядайте. Аз ще ги раздам. А искате ли да имате повече часове по музика? Чакай. Трябва да пишете едно писъмце до министъра, който да кажете: искаме да пеем всеки ден. Нищо повече.
Приятен ден ви желая и благодаря за вашето участие в часа.